Chinguero. Обичам така да започваме с много настроение. Днес обаче в ефир няма да викаме браво Любо, ще викаме браво Криско, защото Криско е наш гост на кафе. Криско бит! Предстои му голям концерт в Арена София. Стария Криско. Стария Криско, да. Искам да ви кажа, че не е свързано с възрастта му. Стига с тези намеци. Ще разберете защо стария Криско, когато дойде при нас. Но първо, скъпи зрители, ако сред вас има... Аз съм сигурна, че имате владовци, владимировци, мировци. Честит да ви е празника днес. Ей, сега ми казаха преди малко колегите. Имате имен ден. Миро, обичаме те целия ни екип. Честит имен ден. Владо, нашия колега, Владо Николов, се връща от Кан с новини специално за нас. Утре ще бъде тук. Днес какво ще... А, да, Стаси ще ни разходи. Малко ще приключенстваме, ще бъде опасно с нея по Амазонка. То там малко няма как. Значи да не имаме е вече и хора пратени в Амазонка, браво. Да. Там няма. Нас тето коловръстното ще не пратите ли някъде някой ден? Не, но сега ще прата до Атина. Алекс ще ни помогне за това. Виж, сега разходка в Атина, така просто ще се преживеем с нея. Хайде, капитан Панайотова, покажете ни. Капитан Панайотова попя в Атина. Сега ще видите. Което си го може. Адел? А, че те извикаха? Те ми дадоха микрофона, защото ме чуха, че пея. И това наистина е импровизирано. Аз си мислех, че всички такива клипове са нагласени. А то се оказа, че явно наистина може. Браво, бе! Аз просто чух познато. После разделихте ли после? Парички. Не. Та е уличен музикант с пиано. Точно така, улична пианистка. Аз чух позната мелодия и се включих. Всъщност, моята приятелка... Где почва да се събират хора? Супер! Преди малко нямаше толкова народ, извинявайте, ама нашето момиче... Я виж какъв глас имаме. А и как изглежда? Да. Хора, тук съм с солена коса, защото не ми остана време да си измия косата. И съм с солената коса, без грим, но... Ето, ти представяш си с грим и прическа, какво ще е да няма, няма това. Я кажи как реагира пианистката, как реагира към другите хора? Пианистката беше впечатлена. Даже ме помолиха да им изпратя клиповете и сега се сетих, че не съм ги изпратила още. Време е да им пусна клиповете. Човека с нея, не знам, менеджер ли е, дали свири, той нямах време да видя. Защото това нещо се случи в 11 часа вечерта. И искаха да изпълним още една песен, но все пак късно е... Но дойде полицията, разгони ви. За щастие не, но даже имаше хора от публиката, които ме спряха и ми казаха, че било страхотно, много хубаво. Пък аз, нали ви казвам, първоначално моята приятелка Силви, с която бяхме, ми каза, Алекс, давай пей, аз Силви. Не, как? Не искам да я безпокоя, пък и то все пак, ние се разхождаме с теб. И тя, не, моля те, давай. И там е в началото на видеото, в което без микрофон пея. И аз съм в гръб и заобщо не виждам, че човека ми подава микрофона. И то даже мисля, че се чува, тя ми каза, Алекс, виж? Да, даже си вижда как ти фаща за ръката и тика на там. Отивай, бе! Чудна Адел, чудна Адел. Адел да види това видео, да си го сподели на стори и целият свят да разбере за Алекс. Трябва ние да го пратим, може би. Аз ще пиша после. Ама, супер страхотно. Малек, че тук си при нас, ние ти се радвам толкова много. Няма ли да ни изпееш нещо на нас? Ще ви изпея малко, добре. Обещано. Обещано, запечатано. Така е. Да, слагаме печат. Целувка. Пример. Ние сме си говорили, че в чужбина уличните музиканти са дори, за съжаление, по-уважавани от колкото са в България. Там са специално разрешени от общината. Прави се конкурс на конкретните популярни локации, кой да пее. И съм ви казал как в Лондон, на един площад, не можеш да оставиш стотинка с карта. Оставяш дарение за този... Там вече нищо с стотинка не става. Аз знам само, че в Лондон Стинг преди много години дегизиран се опитал с една китара да изпее нещо. И за 3-4 часа е събрал 3-4 паунда. А ние сме го казвали това с много музиканти в метрото, които свисят известни. Всеки има лош ден. Тайлор също така е правил много изненади. Така че нашата звезда също, ето виждаш, изведнъж се включва и пее. Да. Но на мен най-любимият ни уличен музикант за всички времена, не случайно, ще покажа